До сега в Нинджаго. Оставаме заедно, докато разберем какво крие майстор Чен. Майстор Чен крие нещо зло. Това е чиста са. Ще разберем къде е Зейн, Кай, Кол, Джей, Лойд, Зейн, Ния, Ву, Гармадон, Нинджаго, майсторите на спинджицу. Уха! Стаята ми е цялата в червено. Огън! Чудесната стая! Това е моя статуя! Това е моята статуя! Страхотен си! Не знаех, че има и легло. В смисъл, статуята някак си автоматично включи спалнята, заедно с всичко. Ей, тук ще седя. Легло от камък. Сериозно ли? Защо трябваше да ми направят точно това? Легло от камък. Защо? Поне меко легло. Уха! На масата има наредени кенчета колакао. Мога да седя. И да си пия колакао. Оставам тук. Не мога да повярвам, че в стаята имам даже и джакузи. Страхотно. Знаете ли, оставам си в тази стая. Викайте, са парпаранос ли, тартаранос ли, там всички да ни избият. Аз съм готов. Не е зле този костюм. Пък и другият не е зле. Поне го оставих на кабуките да запране. По-скоро те са го взели. И да, ще тръгна да проверя останалите. Да знаете, че нямам толкова много остриета, за това ще използвам някои от другите оръжия или по-скоро само едното от остриетата в островът над Чен. След рекламите. Какво ще кажете за нашите стаи, които ни приотиха? Смятам, че моята стая е малко по-добра, тъй като леглото ми е камък. И имам и даже хладилник с колакао. И масата беше заредена само с това. И хладилникът още не съм го проверил. Така че ще го проверя за всеки случай, като се прибера в стаята. На мен ми хареса това място горе-долу, но нещо не е наред. Ясно схванах. Моята стая е чисто червена, тъй като навсякъде крещи огън! И да, майсторът на огъня. Нека да приказваме още повече и то на масата. Тогава нека да видим какво се случва. И да разберем какви конспирации има в островът на Чен. Добре, сега да говорим направо. Намерихте ли нещо скрито? Нещо тайно? Не, още не. Докато чакаме да стане вечер, ще трябва да разследваме какво и защо. Пък и трябва да следя през терасата какво се случва. Кай, ти си съсед точно с Скайлър. Трябва да видим какво има до нея или по-скоро към долните етажи, където сме били още когато майстор Чен беше... Сещате се, да, знаеме къде беше. Още вчера.
И да. Към свободата! Нохо! Елементни майстори, добре дошли в столовата! И днес... Какво ще да кажа? Сетих се! Днес в столовата се пригответе да закусвате, защото храната преборвата. И така. Като приключите, веднага се наредете към ложето за подготвяне. Защото ще има турнир. И защото го кръстих острова ми турнира на елементите. Елементни майстори от майсторчен. Довиждане! Що за странен човек има остров и... Не мога да обясня повече. Добре, ето го планът. След турнирът може да се разпръснем и да видим какво се крие в този остров. Чакай. Защо трябва да се разделим? Защото по плановете е така. А защо да не направим така? Изцяло четиримата да изследваме докато сме под земята или в турнира. Да, имаш логика, да. Лесно ти е да го кажеш. А другите елементни майстори друго си мислят, освен факта, че трябва да ядеш и да пиеш на масата на Чен. Точно вас търсех. Сенсей Гармадон. Мислех, че и вие имате стая. Да, но Клаунс ме изгони. И затова бях на терасата. Ясно. Има нещо гнило. Защо иначе съм дошъл с вас? А и повечето наблюдавам и Лойд, след като е дошъл тук. Дори не си го и помисли да отидеш на турнира. Тук се крият зли неща. Зли неща? По-скоро зъл учител, който е изперкал до някаква степен. 5 или 6, а може да и от 7 степен да се побъркал. Внимание на всички! Ако сте се наели, пригответе се за турнира, защото ще става опасно. И че пак опасно не знам. Ами, вие не знаете работата. Хайде! И да. Мам, камо не знам. Кабухи! Донесете ми оръжието. И стола. И между другото. Айзо, Сливан. Вървете. Аз от тук ще се оправя. Сам. От майсторчен, довиждане! Ненавиждам майсторчен. Изобщо.